Какво ви носи работата с АОН? Това, което допринесе работата с ООН при нас, беше основополагащо. Още от самото начало, когато тази компания беше основана преди 25 години, ние получихме един стандарт. Един готов корпоративен стандарт, който използвахме в създаването на компанията. И този стандарт именно ни помогна да се развием доста бързо, тъй като знаете, по това време такива стандарти корпоративни не съществуваха в държавата и беше много необходимо ние да стъпиме върху нещо, което вече съществува като добра практика в чужбина и да адаптираме и да приложиме в България. Така че на нас работата с АОН ни даде една корпоративна култура, която ни даде един много бърз старт в бизнеса. Как ЕРС България се промени през годините? Какво е най-голямото постижение? Това, което се случи през годините с нашата компания, беше, че компанията растеше и се развиваше през цялото това време. Това, което ние постигнахме, беше да създадем една среда, в която свободно нашите колеги да могат да се развиват, да се обучават и да стават все по-големи професионалисти. По този начин ние постигнахме една от нашите основни цели, именно фирмата да бъде полезна за нашите клиенти. Колкото повече създавахме една среда на иновативност и на развитие вътре в компанията, толкова повече нашите колеги бяха полезни именно с услугите и продуктите, които създаваха за нашите клиенти. Какво ви мотивира най-много в работата ви? Това, което най-много мене лично ме мотивира, е именно работата с нашите колеги и с клиенти. Ние през всички тези години успяхме да създадем един екип, от който ние взаимно се учихме. Това, което се случваше през всички тези години, е именно с различните хора и професионалисти, които назначавахме във фирмата, да се допълваме взаимно и да изграждаме едно доверие към клиентите. Другото, което е силно мотивиращо за мен, е именно и работата с самите клиенти. Това, което вие може да научите за бизнеса на клиентите от самите тях, от никой друг не може да го научите. Колкото повече вие се изгражда като професионалист, толкова по-полезни може да бъдете именно на вашите колеги и на клиентите. Ние имаме един такъв слоган в нашата фирма: как да помогна на колега, да помогне на клиент. Кои са основните предизвикателства, през които сте преминали? За 25 години нашата фирма премина през доста предизвикателства и основните, които трябваше да се справиме, бяха свързани именно с обкръжаващата икономическа среда, която, както всички ние знаем, беше една доста динамична. За тези 25 години, в които ние работихме в България, преживяхме няколко глобални икономически кризи, които се отразиха, разбира се, и на икономическата среда в България. Въпреки тези предизвикателства, ние успяхме като дружество да преминем много успешно през тези кризи и да излеземе още по-силни и, разбира се, още по-полезни за нашите клиенти. Какви са основните ценности, които следвате от самото начало и които обединяват екипа? От самото начало, когато беше създадена фирмата, ние взехме решение, че ще работиме на принципа на прозрачност и прилагайки най-добрите бизнес практики в нашата индустрия. Това беше една голяма инвестиция за нас, тъй като по времето, когато стартирахме, част от тези неща не бяха много добре припознати в България. Така че с течение на времето ние доразвихме тази концепция и в момента ние берем плодовете именно на тази инвестиция, тъй като всички наши клиенти оценяват начина, по който работиме с тях, а именно прозрачност и професионализъм, който помага в тяхното развитие и помага за постигане на техните резултати. Как си представяте ЕРС България след още 25 години? Представям си дружеството с още по-голям и по-развит човешки капитал. За нас това като консултантска фирма е най-важно. Наистина ние да може да развиваме човешкия капитал в дружеството, да може да развиваме нашата иновативна среда, в която нашите колеги да могат да се развиват, да творят и да създават именно тези решения, за които говорим и за които се интересуват нашите клиенти.